Моето име е Камен Сарафов. Завърших архитектура в началото на 2012. Останах в България, защото вярвам, че тук е едно прекрасно място за живеене. Има огромни възможности за правене на бизнес и за прекрасен... Има огромни възможности човек да живее добре тук. Стартъп е група от доброволци, ентусиасти, които помагат на младите хора, на тези, които мечтаят и искат да постигнат и реализират своите мечти тук в България. Стартъп е много важна част от моя живот. Научих за стартъп в края на 2007, когато видях, че организират конференция за предприемачество, за правене на бизнес. И тази идея много ми допадна на философията и начина, по който виждам живота. И с огромно желание отидох при този екип и ги попитах как мога да бъда част от вас, как мога да бъда един от вас. И те ми казаха, идваш, работиш, ако ставаш, ще вземем, ако не. Защото вярвам в мечтателите. Аз съм такъв. В края на 2011 година, когато ми се подух пръста на четвърти пръст на левия крак. И в началото си мислех, че е просто подуване на пръст. Нищо сериозно. Това подуване продължи и след няколко месеца няколко лекари ми казаха, че искат да ми отрежат пръста. И аз не им повярвах. Беше страшна мисъл, но се оказа, че това действие е нужно и в началото на 2012 ми ампутираха пръстчето. Междувременно изследваха каква е причината за това подуване. И установиха, че според медицината това е сарком на Юинг. Саркома е злокачествена форма на рак, която засяга меките тъкани или костите. В моя случай меките тъкани. Тази форма на рак е изключително агресивна, развива се ужасно бързо и има в огромна степен застрашава човешкия живот. В случая моя. Започна подуване на един от лимфните ми възли в зоната под таза, което последните месеци се разви значително. Това подуване в момента е с размери 10 на 12 см. Само за няколко месеца. И в сценария, при който това подуване продължи с този темп, след няколко месеца не е ясно дали ще мога да ходя и изобщо какво състояние ще бъде. Изключително важно е да предприема максимално бързо мерки да спре растежа на тези клетки и да ги премахна от тялото. Всеки ден ме кара да мисля какво бих направил, ако това е последния ден, в който мога да живея нормално. Оптимист съм в по-голяма степен, отколкото е добре за мен в момента. И приятелите около мен ми казват, че прекалявам с моят оптимизъм. Мечтая за много неща. Най-силното от тях е да построя сграда в космоса. Ако можех да избирам едно нещо, което да променя,
в живота си. Това е да бъда здрав и да продължа да реализирам мечтите, които имам и да помагам на другите да реализират своите.